Здравейте, това е Легенди. Аз съм Георги Харизанов. Днес с Веселин Вълчев сме домакини на Тони Шивачев. Аз много мразя такива клишета. Легенда, доейен. Да. Живата легенда. Но един от хората в българския бодибилдинг. Хората с главно Х. Да, много благодаря за анонса и за поканата. За мен е чест след такива събеседници, които съм гледал тук, да седна. Дигаме нивото. И да поговорим. Благодаря. Дигаме нивото. Извън кратката забежка към кикбокса, продължаваш с кикбокса? Кеф ли ти още? В принцип ми е кеф. Малко съм отнел гъста сега. И когато имам така излишна енергия, хоря леко на бокс. Само бокс, защото с краката не работа. Обажда се болешки тук там, пък и вече трябва да се пазя. А пък аз винаги отивам с презумцията да просто е така да се раздвижа. Да. Но младежите като ми дигнат нивото и не мога да падна по гръб. Да. И после 2-3 дни съм в куфража и възстановявам трудно. О, как беше уважение, всеки му аванта никому. Да. Но добре става така за, как да го кажа, за изпускане на парата. Да. Заедно с фитнеса, разбира се. Да. И да удариш някой по носа. И да те ударят, пак става. И да те ударят, пак е добре. Не, има всеки начин. Един играят шах, други отидат ударят някой точно, по носа. Да, всеки си има начин да разпуска. А едно от нещата, като човек, който сега професионално се занимава, преди се занимава професионално собствената си подготовка, сега се занимава с това да... Пробва да кажа да помага, да работи с други хора по отношение на тяхната кондиция. Но от нещата, които леко ме напряга с цялото съдържание, което се излива във всички посоки в интернет, е, че хора, които не са не много разбират, задават им въпрос примерно за примерно протеин. Или примерно как да се тренира. Или примерно колко въглехидрати да съдат. И всеки казва, вижте, много е строго индивидуално, много зависи. Като ми говорят така, поудявам. Наистина. Защото има едни определени фундаменти, които важат за всички. И под всички нямам предвид професионални спортисти в строго профилирани спортове и нямам предвид протокола, по който се готвят професионалните бодибилдери. Те са в калориен излишък, целта им е да качат максимално много килограми, да държат максимално висок сотен баланс, да се хранят през 2-3 часа, за да държат високи протеинови синтез. Там оставете професионалния бодибилдинг. Хората, които искат да се чувстват добре, да изглеждат добре, да могат да отидат да поиграят бокс и кикбокс за кеф, независимо от това на колко години са, да могат да поритат с децата, да се разходят с приятели по една, хората, които искат да се чувстват добре в тялото си, да изглеждат добре по собствените си представи и да могат да си го използват тялото, най-важното, за всичко, което пожелаят. Да. Много ми ще да нахвърляме някакви основни фундаменти по начина, по който ти, Тони Шивачев, всички твоите знания и опит, възприемаш грижата за човешкото тяло. Независимо от това дали това е мъжко или женско. Да, разбирам. Кое е първо, да започнем така, кое е за теб приоритета и то това ще ни е първата тема? Тренировките или храненето? Що знаеш, 80% да, хранене, да. 20% тренировки или... Значи, по принцип, едното без другото не може. Ако се гони по-осезателен и по-бърз, нали, някакъв ефект. Но за мене храната е фундамента, понеже има хора, които примерно не искат да гонят някакви цели в спорт, в физическа дейност и прочее. И тогава примерно може да се манипулира храненето, за да има някакъв ефект като оставане, здравословни ползи и така нататък. Но аз винаги препоръчвам да има успоредно и спорт. Вече наистина според човека, според деня му и според целите му, правим някаква определена програма. Но като цяло, аз лично винаги започвам с храната и с това да обясня на хората и с опит също да им покажа и с личен пример, да променят качеството на храната. Не говорим за количества, за изрязване, за режими, строги диети и така нататък. Вече нещата се идват с времето и в движение се случват. Но като цяло, поне с хората, които работят, нещата са комбинирани. Да речем 60% храна, ако ще говорим с проценти, и останалото тренировки. Добре, храната. Първо, ще оставим най-накрая протеина, защото той е
ползите от това са несъмнени и ще го изговорим най-накрая, но първото нещо, за което хората, когато се започне да се говори за хранене, за сваляне на килограми, за махане на излишна вода, ако щеш, за намаляване на възпалителни процеси и така нататък, основният виновник са въглехидратите. Толкова лоши ли са въглехидратите и какъв е твоя и личен, и към хората, с които работиш, поглед върху въглехидратите и техния прием? Значи аз няма лош макронутриент, има, знаем, лошо качество. Да. И естествено, и вредни количество. И вредни количества. Да, да. Така че аз най-харесвам като структура диетата зоната, казвам го в общ план. Mm-hmm. Това е за мен най-добрият вид балансирано хранене, където в крайна сметка идеята е пак да се поддържа едно стабилно ниво на кръвна захар, естествено, нали, по-ниски нива на инсулин, и ако ще се свалят килограми, дефицит. Само че храната, нали, която аз препоръчвам, храните като цяло са приготвени в домашни условия, в смисъл от натурални продукти, естествени продукти, които сам си приготвиш. Навънка, казвам още в началото, че като цяло 80% не можеш да се храниш навън. Нали, пълноценно. За да спазваш някакъв режим и да, поне по моите разбирания, да. Аз съм малко краен, между другото искам да предупредя, и който ме познава, и който работи, подобно, с, да. Който работи с мене, съм малко подобно. Краен. Няма лошо хората да са крайни, въпросът е за какво. Да, аз му обяснявам. Брата, идето пържените картофки си попиват олиото филийка, нали? Не, обяснявам и си аргументирам. Ядеш пържени картофи. Това са пържени картофи, най-големият джунг възможен на света. Да, или ориз ти взимаш, няма ориз навън. Попи олиото с салфетка. Да, няма ориз без олио навън, реално. Нали? Може да е дребно, въпросът не е до самата калория, но ще стигнем до там. Ще стигнем и до там. Хормонален отговор. Да, въглехидратите. Въглехидратите не ги изключвам в никакъв случай, особено когато има сериозно натоварване. Това е за мен е табу. Лично аз също съм пробвал да правя без въглехидрати, с повече протеин, с повече мазнини. Ако говорим за сила тренировка, колкото и да свикнеш, не е същото. Плюс това има и други функции. Всеки макронутриент има определена функция в тялото. Вече там манипулирането с грамажа е отделен въпрос. Също така аз препоръчвам, също така се храня с възможно най-бавните въглехидрати, с най-много фибри, да мога да няма, нали, скокове в кръвната захар. Общо взето това е като в рамки за въглехидратите. Когато махнеме се от нулата и от кето режимите, да, и казваме прием на въглехидрати, трябва. Споделям. Сутрин след силова тренировка, дори да. Някакъв бърз въглехидрат. През ден нещо по-бавно и такова. Въглехидратите вечер. Много хора казват, аз също. Аз си спокойно въглехидрати, трябва да си. Но от обяд нататък просто не са ти нужни, защото те са гориво, които ти вечерта, докато взяпаш телевизия и спиш, няма да изразходваш. Пак зависи кога е физическата дейност. Разбира се. Когато тренираш вечер или обяд, е необходимо да се обезпечиш. Разбира се. По принцип, нали, говорим в общи рамки, обезпечаваш тренировката или, примерно, някаква физическа дейност, поход или ще е, каквото и да било, което изисква енергия, физически го обезпечаваш с въглехидрати. Около тренировката са добре дошли. Да. Така да кажа. Да. Аз лично в момента такава ме програмата, че вечер също не употребявам въглехидрати. Yes. Сега може би има някакъв, като всяко едно нещо, някакъв стрес, просто е като си направиш един навик от там нататък, той почва да работи за тебе. И това е с храненето и с всичко. Четах, тъй като един от основните доводи на момчил, за който той е безспорно прав, срещу рязкото гладуване е кортизола, но скоро четах и съм склонен да се съглася, включително отличен опит, че когато гладът е съзнателен, ти си наясно с ползите, ти не си под стрес, ти се чувстваш окей, че правиш нещо добре за себе си, тогава няма този стрес върху организма, няма кортизол, няма катаболизъм, няма подобни процеси, когато го правиш съзнателно, а не просто да умираш от глад, защото трябва и не се харесаш. Да, това първо и е съобразено, в крайна сметка пак правиш самомишлено и е съобразено с натоварванията. Било то умствени, било то физически, съгласен съм с това. Сега за кортизола и така нататък, това са процеси, които за мен, според мен, тялото е толкова съвършена машина, че си намира начини да се справи с всичко, има си механизми.
Клишетата ги знаеш сега. Те, да. На нормалния човек кортизол му висок сутрин. Това си е наш биологичен еволюционен механизъм с идеята да станеш, да си свеж, да, да ходиш да работиш. Вечерно време на ниски нива. Други, обаче има сумати хора, които казват, вечер аз ако нахапна нещо не мога да спа направя и така. Всичко е от компютъра, да, на гласа. Да. Както и че не мога, примерно, пак е клише, но не мога без захар. Няма такъв филм, не можеш без захар. Крайна сметка, не, бе, всички храни се превръщат в захар. Можеш, не, до преди 3 века всички сме можели без захар, не щяхме изчезнали като цивилизация. И друго, нали, глада. Едно е да си гладен, едно си празен стомах, има голяма разлика. Опитвам се да го обясня на хората, с които, нали, защото всеки идва много надъхан, като е наяден, всеки е много ербаб. Казвам, добре, изчакай 3-4 седмици да почна да работя на диета, аз се справя с това, аз се знам, чакай, ти не си станал от масата, пич. Като станеш от масата, тогава си говорим, образно казвам. Много добра разлика, защото аз, като си говорим, това им казвам, аз искам вече умре да си легна на празен стомах. Супер. Просто си легнеш гладен. Не. Просто... Не, то, ако си легнеш гладен, наистина, ако си гладен и ако ти е паднал на батерията, няма да спиш. Също вярно. Също вярно, но да, всеки си има начини. Добре, въглехидрати, да. Извън в спокоен период, да речем, през деня, когато няма физически натоварване, задължително бавни. И с протеин. И с задължително протеин, комбинация. И с протеин, задължително комбинация. И около тренировки е препоръчително да ги има. Не само не е противопоказно, а е препоръчително да ги има около тренировките. Преди тренировката, да, за да се обезпечи енергията, след тренировката, за да се обезпечи възстановяването. Даже след тренировката, нали, не е правило, че трябва задължително да има бърз въглехидрат или въглехидрати, ако си се обезпечил добре тренировката, нали, преди с преди тренировката, да, с протеини, с по-бавен въглехидрат, според това колко енергия се изразходва, просто трябва да се суша тялото. А пък ако се работи с даден човек, както правя аз, в крайна сметка има наистина някакво наблюдение, как са реакциите, и се почват плавно нещата. Няма рязък скок в нищо. Разбира се. Затова казвам на всички, че искат търпение. Това е маратон. Пак клише, но е факт. Мазнините. В годините, в които затластя най-много човечеството и бяха нанесени най-много вреди на цялата ни цивилизация от захарната индустрия, всичко беше low fat. И хората ядяха едни диетични кисели млеца, спомня си. Минал съм по този път, да, но има, но то пише такова. Ядаш да нямам мазнини. Да, то пише low fat и ти си вече, супер, това е диетично. То вътре го, пълно едно кило захар има. Го по трудния начин. Сушени почти, ти иди, чакай, да, не low fat, какво става? Не low fat, ама... Мазнините. Мазнините, аз лично като се готвя или като правя диети, мисля, че от мазнините са достатъчно, примерно няколко жълтъка от яйца, да речем авокадо, риба задължително и от месата. В смисъл не добавям отделно зехтини или някакви добавени мазнини. Да. Те винаги си идват мазнините около при една, нали, диета в рамките на 2000 калории, да речем, си идват и 60-70 грама. В храната. Така. Да, естествено. Да. По моят начин, ако се храниш с храните, които трябва, не да си ги вземеш, нали, пакетиране за шумящи неща, не говорим въобще. От тази гледна точка, мазнините може да се каже, че са около 20-30% от калорийния прием. Речем. Не добавяш мазнини към храната, гледаш те да се съдържат, да, в нея и да ядеш храна, предпочитам която да е нормална. Ядки, отколкото зехтин или също нещо от този род. Да се идва от храненето. Протеина. Сега. Така, протеина. Строителните блокчета. Най-важното, първото, което е... Както казах, протеина се съдържа всяко едно хранене. И не правя отделно тези разделни хранения там, да, се заглавишкват. Това първо поддържа кръвната захар. Както ще го приятели, първо кюфтецата, после хляба. Да. Да. Не, така може, така съм съгласен. Ако е в едно хранение, добре. Ако е в едно хранение, добре. Сега вече там тия грамажи на паунд или на килограм, много спорна история, но 1,8-2 за спортуващ човек. Грама на килограм. Да, на килограм. Така, като се разпредели примерно в храненето за деня, е съвсем нормално и достатъчно. Когато вече си готвим, ние специално за състезание, отиваме 3 грама нагоре, но за сметка на въглехидрати и на мазнини. Така се предизвиква и по-сериозен термоефект от самото кръвосмилане на протеините и пазиш мускулна маса.
Но за нормално спортуващ или човек, който търси здравословните ползи, грам и половина мисля, че е добре. Нормално спортуващ? Да, смисъл за удоволствие. Да. А източниците на протеини имат толкова голямо значение. Едно от нещата, които се налагат в последно време, освен това, че протеина безспорно е най-засищащата, най-полезната, най-важната от трите групи. Тази, която при преяждане ще донесе най-малко вреда, но пък най-малко вероятно е да те доведе до преяждане, защото много засища, бавно се метаболизира. Да. Да, изобщо само ползи. И тук вече идва големия въпрос. Има ли значение източника на протеина? Все повече мнение са, че източника на протеина няма толкова голямо значение. Първо. И второ, забележи, че начинът на прием няма толкова голямо значение. Дали ще една-две големи порции, дали са 3-4 малки. Въпросът е зоната за деня да бъде обезпечено количеството нужно. Не мога да споря за това. Аз лично не предпочитам да... Аз слушам и споделям. Нямам... Да, също... За да имам лично мнение, трябва. Не говоря за това. Чел съм ги абсолютно същите неща. Постоянно гледам да съм в час с тенденциите. Мисля, че много голяма част от това е тези тенденции си е чист маркетинг, защото топлата вода е открита много отдавна. Лично при мен действа по-добре на по-малки порции. Добре. До 35-40 грама протеина хранени при моята фигура, 90 кг. Аз ги смятам на 90 кг, чиста мускулна маса. Разпределено, примерно, в 4 или 5 хранения. Сега, предполагам, че и другото има резон. Ако се храниш един път или два пъти и приемеш цялото количество, най-вероятно се освоява. Дали ще е по-бавно, при мен лично работи по-чести хранения с по-малки грамажи. Да, знаеш логиката, че най-вероятно ще се усвои, че да речем червените меса са по-бавни, по-трудни, по-бавни скорост, 3-4 часа. Според мен всяко тяло пък по различен начин си ги разгражда. Освен това, както се храниш, така ще го научиш и да обработва храната. Да, и това го има. Резките промени. И това го има. За това не работи. Сега за източниците, аз съм фен на месцето. Абсолютно всички източници животински происход. Яйца, изключвал съм млечните. Изключвам. Когато правя програма на някой, те първо се стресират. Ма защо? Просто е така. Заради захарите ли захарите? Не само. Аз мисля, че просто няма качествени продукти. Да. Най-вече заради това не знаеш кой едеш. Сега, примерно, аз ако отидем някъде има хубаво козе сирене, примерно, ще ям, но не ми е основно в диетата. Нали, смисъл, при мен няма никакви табута, това няма да го едеш, защото... Нали, да. Но обяснявам, аргументирам и казвам така, добре, пробвай 20-30 дни, аз също не мога да ти дам гаранция дали при теб ще работи или не, пробвай 20 на дни и виж разликата. Нали, така ще се чувства стомаха, ще има ли сваляне на килограми, дали ще подаде кожата и прочее, и прочее. И така, но в случая млечните, нали, ги изключвам. Може да се каже, че ги изключвам, като, нали, оставям протеин, примерно суровата, ще ни изолат. Шейк. Да. Не е задължително, но примерно може да се според човека. Имаш ли мнение по този спор с животински растителни протеини, хората, които са вегетарианци, пък тези, които ядем месо? Има някои от нас, които са пък твърде маниачени да доказват на целия свят, че трябва да ядем месо, нещо, което аз не правя. Ако ме пита някой, ще му каже как аз храня натра на пан хората, почне да кажа, че останеш без витамин B6, ще останеш без желязо, щафане, анемия. Има ли толкова голямо, значение при нормален, за както мен, и ти каза, нормално спортуващ това човек? Това са крайности, но истината е, че аз не мога да дам мнение за вегетарианци и за вегани и така нататък. Не съм работил с такива хора, аз не съм се хранял така и нещо, което не съм причупил през опита ми, някакси нямам мнение за това. Чудесно, имаш ли мнение за соевия протеин, защото много протеинови матрици вече включват соевия протеин? И дигам гарда. Просто... Именно за това говорих, да. Защото принципно се всякакви говори... аргументи има и от едната, от друга страна, но ако кажа нещо, ще е нещо, което съм прочел. Че има естроген и чувствителности към соята, които инхибиторите в организма, нали, съответно улавят и влияят на покачване. В крайна сметка пак е въпрос на количество. Колко соя ще изядеш, в крайна сметка? Ето става въпрос, че в повечето протеинови матрици... Изабирата казва така, ама никой не е станал пък жена отбира. Да, протеините матрици просто почнаха да вкарват много производители в протеините. Поправиме, ако греша, всеки го има в гамата заради веганството и вегетарианството, което е мода в щатите. За щастие тук не е. Но ако
после, ако бъркам, ще си направя справка за съжаление след подкаста, ама то нали, се стремиме да се готвиме, да учиме и да учиме да, и хората да, по, време да. На, по време на самото предаване. Мисля, че в растителните от въпросите, флавоноиди и така нататък, там връзката с вдигането на естрогена е пряка. По принцип няма, има... тема, няма тема вече въобще дали соевия протеин дига естрогена. Да, дига го. Сега, такива дози ли е, че от спортуваш машкар да станеш някакъв женчо да. С гърдина ли и с увиснали ръчички? Не е сигурно. Аз четох един анализ... Но че го дига, го вдига. На наша професор... А и освояването, извиняваш, прекъсвам, да? И самото освояване, не знам, крайна сметка... И пробвал съм преди години соев протеин някакъв си, беше някакъв ад. С Манчил много сме си говорили на тази тема, той обяснява, че нали заради целулозата и убивката от целулоза не се освоява по този начин, mm-hmm. по който суроватъчния протеин. Сега не знам дали е така. Не, четох един анализ на наша професорка от Агенция по храните, която обясняваше надълго и на широко с научни термини, толкова има в интернет, може да го публикуваме долу под клипа. Хората, ако искат да четат, ако искат не, че съответно било в много малки. Много малки влияния от тези прекусори, които вкащат нали, естрогена и съответно се влияят от него и трябва да изядеш конски дози соев протеин. Това ти казах, да. Че го вдига, вдига го. Mm-hmm. Нееднозначно. Точка. Колко, вече е съвсем друга тема и аз ти само с соев протеин не мога станеш мъжена. Да, да, няма да стане. Няма да стане, че го вдига, го вдига. Но мисля, че не е това основната тема. Основната тема е с усвояването и дали това да, дали е пълноценен. Естествено за тебе, защото една от причините 45% от американците са затлъстяване. Там вече става страхотечно положението. Между другото, те около 70% от хората са overweight and obese, т.е. с наднормено тегло и затлъстели, а 42% към тая година са затлъстели. Т.е. те са body mass index над 35 и това са тия, които са столчетата с електромоторите, се разкарват по супермаркетите, защото не мога да ходи, той не мога да издържи да обиколи супермаркетите. Толкова бездвижен вече и дебел. Но една от причините за това е, че ние си счупихме всички еволюционни принципи с разнасянето на храна и с това, че зимно време пристига самолет с череши, нали, ти ядеш череши зимата, ти или реално в... западна цивилизация или в северна цивилизация, която цял живот се е хранила само цял живот. Откакто съществува Земята и човешката цивилизация се е хранила само с месо и мъзнини, само, защото друго няма. И ти изведнъж ще замъкнеш соя, ананаси, череши и това. И плюеш на хиляди години еволюция. Три кила череши, да изядеш кога си я, кога някой въобще е ял. Нали, и милиони години еволюция от тия с канавката. Да, човека си е мутант по принцип, ужас, се изисква дебеля. Време, докато... Изисква се време. Изисква се време и е противоестествено резките промени на режимите. Какво месо? Да се върнем на протеина, извиняваме се, зависи защото от коне. Какво месо? Месо крехко при всички положения. Крехко. Понеже, и на тебе ли ти е омръзнало да дъвчеш пилешко? Аз съм се така от дете. Това при мене няма общо със спорта. За пръв път чувам на някой да омръзнало да дъвче пилешко. Не само пилешко, свинското пак е крехко. Нали, говорим за по-такия постни меса към мазнини. Ако ще е по-мазно, ще го съобразиме с пиеш това. Пиеш маржово, особено като не е първа младост и като трябва да го дъвчиш това въже. Аз пак казвам, аз съм доста краен и себе си не си така. Гледали между другото? Със себе си компромиси не правя, но така, на хората значи, съобразявам се какво с... Какво месо не е принципа на чак толкова много бели, червени и тата-тата-тата? Не, според човек как го освоя, аз примерно с червено месо, максимум веднъж на ден, даже през ден-два. Пробвал съм хубаво, конско, чисто месо, да. Ям ли два пъти през деня. Натежава. Да, усещам го, че не стои стомаха. Да. Същото е и с свинското, пък там е още по-зле работа, при мен. Да. Има хора, които приемат само червено месо. Плюс това, като работя с някои от последните години, задължително ги карам да се пускат периодично изследване, да следим там основни фактори, които се повлияват евентуално от... Реши от храна, от тренировки, от препарати и прочее. Да. И пак нали, следи се, всичко съм нагласил в движение, но при мен е специално е така, аз предпочитам белите меса, риба, морски дарове, яйца, червените меса, обичам, но по-редко. Малко по-рядко заради бавното освояване. Просто аз не ги... Добре? Не, ги не мисля, че си само ти между да. Тежки са червените меса, тежко се метаболизират. Добре, добавки. Пазар е огромен, разнообразието е гигантско. Да.
Препоръчват се непрекъсто вълшебни неща. Хора, които са минали през Макдоналдс, после харчат 500 лева за добавки, за да свалят нещо, да чистят. Като чуя за детокс, ми идва да застрелям някой. Или за наистина. Детокс, или за дай нещо за чистене. Не, викам, ако ти го намериш, ти, ще го патентоваме и ще ги убием. Детокс, викам, що да не си бил в горяща сграда. Не, интоксикиран ли си? Отиди в болница. Ако... Не, нямам това предвид. А какво имаш предвид? Токсините? Кои токсини? Кои токсини, бе? Не си вдишвал от, от кремикоци, нещо да... Горяща кола да не си бил до сега. Кои токсини? Добавките. Така, хората винаги искат да чуят това, което им е удобно. Вълшебното хапче. Искат да, да чуят кое хапче, е вълшебното, да, хапче. И затова аз, примерно, много ме стеснен кръга, подбирам си ги и напоследък предпочитам да работя дори с спортисти по-напред, нали, за подготовки за състояние, където е вече тънката настройка. И където има работа също. И където виждаш, че човека, да, поема, не е нужно постоянно да му стоиш на главата и да го надърпаш и така, защото насила хубост не става. Та, добавки, да, съгласен съм, но при едно пълноценно хранение почти, са, почти не са необходими. Това е моята философия. Аз лично мога да кажа какво взимам в момента. Магнези, витамин С, витамин Д, калци, антиоксиданти по принцип, да, витамини, да, НАК, глицин, малко креатин, взимам хубаво. 3-4 грама на ден, все тренировка. Също да, аз го пия сутрин на гладно, просто да го има, да го заредя в тяло. Да, да. Общо взето това са, но аз съм толкова скептичен към всичко, че хода си пускаме изследвания да ви даде жива. Има ли го това в кръвта, няма ли го, защото наистина сега логично е такъв голям, огромен пазар, всичко е от хубаво, по-хубаво и добре, там за витамин Д-то, дали, понеже има спорове също, дали действително има дефицит масов, да, или няма. Като сравним няколко изследвания, има, има го това нещо. Действително си има дефицит. По морето може би не е чак толкова голям дефицит, а плюс това не си го произвеждаме сами, хората просто трябва да стоят на слънце, защото едно от нещата, с които ги наплашиха, е слънцето. Да, да, и сега гледам и разни такива чуждестранни подкасти, лекари казват, че дори и да стоиш на слънце, нали, е... Няма гаранция, че... Няма гаранция, че си оправиш, да, сам нивата, но, да, със сигурност пък, ако се, да, лишаваш, ще се глуши. При всички положения, да. Та, това са добавките около мен. Единственото им прегрешение е, че взимам бустерче някакво преди тренировка в момента. По-скоро да му фокусират, може би, от кофеина. Навици. Да, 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 да. Точно така. Аз понеже тренирам много рано сутрин и съм полузаспал, може би за това. Същата работа. Аз дали мостър, че ще пина, дали от тия БЦА, да, напитките вътре с, да, кофеин, с таурин, нещо. Нещо, нещо да превъзбуди така нервната система. Да, колко е превъзбуди, за един господ знае, като си го изпил вече, друго е. Така е. Чиста съвест. И според храненето, значи сега примерно хора казват, аз не мога да ям риба. Като мога да ядеш риба, примерно утре омега. Да. Нали, добавяме. Да. Просто са, добавки са да компенсираш нещо, което нямаш. Нещо, което липсва. Ако го има в храната, няма смисъл да си го купуваш. За мен няма, значи от ние сме преди 20 години нямаше добавки. Как сме, да, оцеляли. Да. И пак имаше яки хора и... Да. Така че всичко си... За мен е пълноценното хранение. Това е истината. Това е ядрото на всичко. Ти си прав. Какво имаше? Протеин в турби и груба химия. И не знаехме какво има в крайна сметка. Протеин в турби и груба химия. Това имаше. Еми, груба химия имаше 2-3 препарата в аптеките, ама си бяха препарати. Толкова. И не беше необходимо да се взимат с шепите и, и така. Толкова. Добавките за чистене. Те ги няма в, в храната. Всъщност има ги. Мен ми е стало смешно, хора ми казват, на мен ми приушава тел карнетин. Викам, в момента го ядеш дъвче пържова телешко. Викам, не от карнетина, може да е било от нещо друго. Може карнетина вътре да е бил с гуарана, може да е било с нещо, може да е бил някакъв пак такъв, да, за претренировка, да, пула там, нещо с примеси. Слагат някакви капсикум, такива екстракти, които повишават, да, температури. Нещо друго, може и химбин да има вътре, може, да, да, може да има, да, много неща, да, които ти приушава, да, но като гледам как сладко го дъвчи това телешко, от тел карнетина е ти приушава, защото той го има вътре в месото. Нали, дай да се върнем малко към реалността. Но добавките за сваляне на килограми, които ускоряват процесите, независимо дали на термоефект, дали по енергиен път, да, както елкарнетина, тя ги няма в храната.
Препоръчителни ли сте, аз да ти кажа, споделям пак, пия карнитин преди кардиотренировка, да правя вечер за чиста съвест. И аз не знам за какво го пия, аз колко му е ефекта, аз, колко такова, ама като си го пия, не, да, си ми по-спокойно. Не го пия толкова даже за чистене, просто добавям хубаво да е в по-голямо, по-голямо количество в тялото. Елкарнитина специално, това е сигурно киселина. Ами, сигурно много хора ще разочарова, но за мен те добавки не работят. В смисъл пряко да ти гори бъзнените, както си мислят хората. Евентуално може да ти повиши, да ти възбуди централната нервна система, да направиш по-качествена тренировка, да ти повиши температурата. Но няма ли го фундамента, няма ли го дефицита, няма ли качествената храна и хубавата тренировка, смислена и грамотна направена? Ползите, т.е. ползите ще са от качествата тренировка и ако след това не се освиниш, а не непременно от добавка. Точно така, или примерно да изядеш един дюнер преди тренировка или след и да изпиеш там някаква си добавка, ще разтрепери, да се изпотиш и какво се изпотиш. После ще пиеш вода и ще се възстановиш. Как вика Недик, зимата само ходи и някакви хора, ма миналата година беше, до лятото ще стане ли? Да, да, да. Ти цял живот... Аз нямам никога представа какво ме пита и какво точно я пита. Ще стане. Да. Не е важно кое е, какво. Ще стане и до лятото. Ще стане. Ами, да. Как да отговориш? Аз обикновено по-деликатно така, да ми е чиста съвестта, им казвам такива, където са изгубена кауза, да си търсят някъде другаде. Не съм аз човека, който мога да ти помогне. Това е... Добре, значи добавките за чистене няма да компенсират. Не ги отричам, не ги отричам, но не може да... Те могат да подобрят ефекта от качествената тренировка, ако после човек не се освини. Всички останали, които са част от хранителния протокол, така речените хранителни добавки, ако се храните достатъчно качествено, няма нужда да си харчите парите и за тях. И на фона на цялото това нещо, според теб, общо взето ни съвпада напълно виждането, препоръчителни са креатин, магнезии, да, някакви витамини. Антиоксидантите, които са. Антиоксидантите. Общо взето това е. Окей. Това е което ползвам. Аз това, което препоръчвам, е вече, примерно при една по-строга диета, вече като ти паднат батериите, като поумалееш, наистина тези препарати, тези добавки, там кътс, какви бяха, да, за така нареченото изгаряне на мазнини, помагат. Помагат да си изкараш тренировката. Аз също съм приемал. Дигате, мобилизирате, да мога да избутеш труда. Да, да, но много е важно после пак възстановяването, защото може да има точно обратния краш ефекта. Да. И пак е тънка работата. Или краш ефекта, работа, или ако тренировката, която си мислиш, че е яката работа, не е яката работа и като се въртиш до 5 часа сутринта в леглото и цяла нощ не може да спиш, да, и на следващия ден, като си дроп сърма, то кейфа е да, нали, че си пил великата добавка и си направи великия спорт. Точно това е, но с две думи не може да компенсира лошата храна. И недостатъчната работа. Да. И недостатъчната работа. Добре, тренировките. Силова тренировка първо, после ще минем и на така нареченото кардио. Условно го наричаме кардио, както в България на копирните машини им казваме ксерокси. После ще обясним защо, но да е кардио. Всички копирни машини са ксерокс, всичко от което се потише кардио. Окей, окей. Тренировките, силовата тренировка. Така, силова тренировка. Какво представлява твоята и какво представлява тази, която препоръчваш на хората? Знам, че всичко е много индивидуално, да, нека изведем фундаментите. Да, зависи от нивото. Нека изведем фундаментите, започваме основните неща. Съвсем начинаещ човек, който примерно е тренирал преди години и изгубил форма, или сега започва ти първа, или е младеж. Така, винаги препоръчвам стария олдскул, понеделник, сряда и петък, базови упражнения за цяло тяло, по-малък обем, като серии, докато се освоят движение, правилни. Понеделник, сряда и петък, то не се води кръгово всъщност, защото примерно по едно-две упражнения на, за мускулна група. Да покрие по всички серии, групи в три тренировки. Спокойно за час и половина се приключва тази тренировка. И това може да се работи с много така добра интензивност, нали, с нарастване на възможностите. Не е необходимо да се сменя тая програма поне година. Поне. Това веднага да скочиш някакъв там, как им казват сега, бро сплит ли беше, как беше, аз не знам, тия новите термини. Абсолютни заглавичквания.
После евентуално може да се премине на 4-дневна тренировка в седмицата, но аз препоръчвам поне два пъти мускула в седмицата да се тренира, особено за натурални атлети. Да има повишен синтез на бутачините. Базови упражнения задължително, гръбнака на тренировката, естествено според човека дали е здрав напълно, физиология и прочее. Гръбнака на тренировката ме е силовия трибой винаги. Да. Лежанка, клек, тяга. Доволна више и щастлив човек. Всички го казват. Военни преси. Више и щастлив човек. А защото съм... Да, да, да. Това е като база, вече при пълна преднали, пак най-много през 4 дена тренирам мускулас. Пак идва горе-долу в седмицата два пъти. Да. Пробвал съм веднъж, при мен не се получава. Малко ми е. Може би тая интензивност малко мога е, да я достигна, за да... Лично аз споделям напълно това, което казваш, два пъти седмично, малко ми е един път седмично, защото първо, последните 2-3 дни преди да дойде пак време за тренировката, ги усещам като загубени. Точно. И второ, защото тренировката някакси наново е прекалено голям стрес и ти не се чувстваш вработил, а почва да те плескат някакви много странни мускулни трещици, такива, които ти се чуеш какво става. Хем не е достатъчно качествена, хем не се усеща достатъчно работа, хем после те преклеца някаква мускулна треска лека. А и съм чел такива изследвания, които става въпрос за обема. Примерно, дали ще направиш 15 серии, ефектът ще е същия, но правиш 30. Дали, за даден мускул. Минимум е 6 от там нагоре, почва да се губи много разликата. Да. Говоря просто така по памет. Правилно. Нали, че смисъл... По-добре тези 30 серии ги направи в седмицата, ги раздели на два пъти или на три пъти, отколкото в една тренировка. Пак казвам, при всеки различно има хора, които и то доста професионалисти тренират веднъж седмицата мускулна група. Сега вече там не знаеш кое работи, кое помага и как. Професионалист, който спи по 12 часа на ден, единствената му мисъл е как да се нахрани. Точно така, да. Какви добавки препарати да вземе, за да се възстанови, влезе и се убие днеска, убие се 3 часа в залата и после легне и спи цял ден, сигурно работи. Сигурно и при мен ще работи, сигурно и при теб ще работи. Да. Но ние просто не сме на този протокол, така че нека ги оставим професионалистите намират. В интересна истината в момента, нали, аз съм абсолютно натурален вече откакто не се състезавам повече година и половина. Тренирам по същия начин, три пъти седмицата, понеделник, сряда и петък, цяло тяло, правя по 3-4 серии за мускулна група, среден интензитет, нормално се вече, щадя се, и се чувствам много добре и много добре тонизиран. В другите дни, които почивам, евентуално ходя на бокче или нещо аеробно, е добре дошло. Интензитета на силовата тренировка. Колко, какъв обем, уточнихме горе-долу, въпросът е следният... Част от тренировката, тук навлизаме вече в детайла, както и на всичко, от което се потиме, му казваме кардио, нали? И на всичко казваме силова тренировка. Тренировката за сила е нещо много, нещо много различно от тренировката за хипертрофия или от тренировка, която има пък за цел страшно нова енергия да се изхъби и се търси на всяка цена да се постигне калориен дефицит през дълга и тежка тренировка. Тя пак е с тежести, но се правят много повторения, много серии, много повторения с по-леки тежести, да се изкърти всичко до край. Да го съсипеш, за да махнеш всеки енергийни запаси и да гониш килограмите да върт надолу. От кой период на напредък според теб или от кой период на развитие и как преценяваш кога човек има нужда и от малко силови тренировки да вкара, за да му продължи прогреса, да не стои на платото, на което хипертрофните тренировки той вече застина на някакво плато и към момента това му е развитието? Да. Ами, така иначе като стигнеш платото, тук нататък влизат в боя, всякакви методики, които може да измислим, за да увеличим интензитета. Да продължи прогреса. Дали ще са, да. Търси са всякакви начини. Аз, примерно, като се върна лентата, дали съм правил такива неща едно време и мазал съм с спирт, примерно ментолов, не да ми загрее ръката, белки им влезе повече кръв, сластици ли не сме се връзвали. В училище съм правил в час пръсти, значи на калф машина. Самия машина, самия чин е... Да, много, много добре работи, между другото. Може някой да обрая, да натисне малко. А те верно на долната да скака, си опреш кола. Да, ставаше супер. Благодаря. Супер. Та мисълта ме вкараме такива методики и плюс това идеята е, нали, прогресивното натварване
топлата вода е открита, трябва да се вдигат постоянно или тежестите, или повторенията, или серия ще добавим. Но най-добрата хипертрофия става с увеличение на тежести, естествено. Въртат се примерно, как го кажа, аз не съм фен много на почивките, тая пасивната почивка, да речем 4 седмици тренираш, не една седмица или две седмици, почиваш. Не. Предпочитам да намаля интензитета, да увелича, ако трябва серия, нещо, да увеличим почивки или да намалим тежести, да намаля почивките. Те са различни варианти, но в крайна сметка всеки има някакъв лимит, който в един момент се достига и там деца вика, дори да го поддържаш, пак е прогрес. Дай нали? Боже всеки да се стигне до максимума и тогава говорим за абсолютно... хората са толкова далече от максимумите си, че да не го мислят. Ами, за начинаещите по принцип за хората, които са далече, че първо искат да започнат, действително има доста време, докато се стигнат някакво ниво, за да търсим оттам нататък ние решения да продължаваме прогреса. Добре, големи групи мускулни 30-40 серии седмично. По-малките 15-20 серии седмично, препоръчително да се разделят на два пъти седмично да тренираш, т.е. да бицепс, два пъти седмично да направиш две упражнения по 5-6 серии, а не един ден да се убиеш. Да, поне 72 часа, така, даже 48 може да се направи. Чудесно. Колко повторения вътре в сериите, ако приемеме, че целият този обем се разпредели или се набуха в една тренировка, или препоръчително се раздели на две, колко повторения? Спора с повторенията. Шестици, осмици. Значи, 10, аз 12. Винаги съм тренирал. С какви тежести? Примерно, ако от правя 3-4-5 серии, имам и по-леки, минавам през всичките. Имам и петици. На времето тренирах с двойки. Сега, може би, не знам, в крайна сметка, замислил съм се, било ли е грешка, не е ли било. Защото тогава пък така много бях много силен, но се развих сила. Не е било, защото силата расте при малкото повторение, големите почивки. В 20-те ми години, говоря, даже преди това 18-25-6, имах огромна сила. Сега не мога да си помисля за теки време, но примерно на базовите упражнения дрибойските си правих пирамиди, ма примерно 8-10 серии. Започвам се от 15-12, така стигам до едно, връщам 5-6 с целият спектър фактически на интензитета го минавам. Да. Сега в момента и по принцип препоръчвам на така по-начинаещи хора, или които не гонят някакви високи спортни или конкретни резултати, 8-10 повторения за с изключение на краката ни, там 12-15, като клековите по-тежките упражнения може да са 10-8 на две серии примерно. Да. Препоръчвам да има две работни серии. Примерно ако правят 4, двете ще са в работващи, двете ще са... Една-две в работващи, една-две с условния максимум. Да, да, но вече всеки по различен начин може да направи тази връзка мозък-мускул. Нали? Много е трудно на хората, които започват началото, да направят наистина интензивна серия до отказ. Да не говорим за отвъд отказа. Не. Трябва техника и трябва познаване на упражнението и къде всъщност е отказа. Да, и да работи, аз лично държа да е много правилно изпълнено упражнението. Аз лично съм имал късмета, нали, толкова години, толкова тонове са минали през мене, нали, да нямам сериозни контузии, което свързвам най-вече с генетиката, защото в крайна сметка спорта те избира в един момент. Да. Докато имам, нали, приятели и колеги, които имат много сериозни контузии, положение, че са тренирали на една трета от моето. Така че при всички положения много правилна техника и егото малко трябва да се остави. На прага. Много е трудно да... Трудно е за... Едно от трудните неща за младежите, да на хората е да гледат повторенията, да не гледат колко тежести сложили. Да, да, да. Колкото и да, очите да си мисли за повторенията. Колкото и да е клиширано е това. Много е трудно. Така е, минал съм и по този път, но в интерес на истината, всяко ново нещо е добре забравено старо. Е хубаво се разровим с корените малко. Нещата са... Окей. Да. Хипертрофна тренировка, 8-10 повторения. Да, да. Без да се гонят на седмица. Даже 6-10. Минути, даже 6-10 да речем. Да, също, всеки си има някаква лудост. Моето е 7-11, твоето е 6-10. Същия. Да. Същия спектър. Окей, това е посиловата част. Така нареченото кардио. За, против, първо, аз все по-рядко виждам, което е добре, но все повече се дразна. Хора, които си сложили някакво
темпо като за разходка по Витушка във фитнес, и скачили просто ходят на пътека. В смисъл, излезе се разходи навънка, грейне слънце, да погледаш. Аз ходя ги пляскам, малко, пляскам при зръчичките, като се държа. А, и като се фане, и дигне наклона и се фане за дръжките. Пляскам при зръчичките. Тялото му пак е на 90 градуса спрямо пътеката, обаче дигнал го нагоре и се фане за дръжките, увисне така назад. А, и пред тия. Да, както и да е, ако искате ги правете, всяко движение е по-добре от нищо. Така е, но, така е. А, кардиото. От гледна точка пак казваме на човек, който иска да изглежда добре и да се чувства добре, функционално да е добре и да е здрав. Не от гледна точка на професионалния спорт. Аз мога да кажа, че може и без кардио в тази ситуация и не само в тази. Но е плюс. Плюс е, лично при мен е примерно, даже когато малко предозирам предобре с кардиото, ставам по-зле. Но при всички положения препоръчвам поне 3 пъти в седмицата. Сега не робувам на това дали ще е на главна сутринта или след тренировка или вечер, когато е удобно. Но е добре да има и пулса. Пулса 120-130, пак според човек сега, ако се качи някой 130 кг, дето не може стане от глобило, нали, просто е да се движи, докато влежи в час. Аз на 130 кг съм избягал 3 полумаратона. Ама това е съвсем друго. Така че, айде, това е към 130 кг и те с малко по-голямо уважение. Когато бях 130 кг. Еми, 130 кг, по-малко хора ще избягат това, което си избягал, ако не са на трениране. Тези килограми. 130 какви? Да, именно. Да. Именно. Да. За това говорим. Е, откачена работа. Ама да. Човек като види, че може и с по-малко ядене. И сега има, имам колеги, които правят много кардио. Примерно Краси Сарафов, той правиш по едно време 3 часа на ден. Е, не мога. Добре, съм... вика всеки ден един час, да, стълби. Да, също. И то, и то стълби. А, е, пробвал как съм, така е, човек? Пробвал съм. Ма стапя това нещо. Стапя ме. А Красимир, като видиш последното, което си помисли, че прави по 3 часа кардио. Да, прави. Влиза и изчезва слънцето. Прави, има е кеф. Което е още по-странно. Да, да. Но сега, ако дойде някой, примерно момченце, като скоро, примерно 18 годишно момче, как да му дадеш да се прави кардио? За какво? Базова тренировка, бушува, да трупа мускули. Тя обмяната му бушува и така. Да, по това обмяната се повишава, колкото повече мускулна маса имаш. Която и без това му е в максимума на 18 години. В никакъв случай кардио, само кардио само по себе си, нали, ослабване. Това не е здравословно ослабване в никакъв случай. Но пак е, ако е само това движението, по-добре да е това. Всяко движение, да, е добре от нищо, да. Но за хора, които гонат резултати, които гонат някаква, да, форма на, на оптимална форма, искат да изглеждат наистина добре, да се чувстват наистина добре, здравето им да е висока норма, общо взето. В последно време, мисля, че, не мисля, че със сигурност Моника Наумова много добре го беше формулирала, с високо темпо, интензивно, но до 30-35 минути, преди да унищожиш тялото и да скочи, да, кортизола. Да, съгласен съм. Това е. Съгласен съм. И аз. Стига съгласен това. Съм и даже препоръчвам, например, на, с жени, като се занимавам, предпочитам да, да прави нещо, което ѝ харесва. Дали ще са танци, дали ще е джампинг, нещо там, таба, това, не знам. Танго, таба, да, дай бог, от, фото ще... Не за всеки да дойде в фитнеса да се забие и да върти пътека примерно 40 минути. А това е най-тъпото и досадно, да, нещо, да, аз не ги разбирам, да, тия, да, хора, които с колата дойде до фитнеса и се качи. По-добре го направи наистина интензивно, 20-30 минути, два пъти в седмицата, да дигнеш наистина метаболизма, защото определено повишава апетита, нали. За нас като състезатели е добре. Не, непременно. Не, при мен е така. Аз го правя вечер и след това си лягам без да съм ял нищо. И ми е много добре, защото цяла нощ тялото си яде от собствените запаси. Не ми трябва допълнително възстановяване, не се убивам. 35-40 минути интензивно, дали с спринтчета нещо нанесе, дали ще на бързото колело, дали по, на планината побираше на пъна нагоре, има пак 35-40 минути, да, не повече. Е, това с апетита увеличава обмяната безспорно и е супер ползотворно за сърдечно-съдовите. От там го свързвам с повишаването на апетита. Нали? При мен се получава така. На кой как му влияе, да. Първо, че индивидуално, второ пак е въпрос на навик. Навик. Просто навик. Всичко е навик. Когато и вече не се сещам за ядане. Всичко е навик. Аз даже като работя с някой, много пъти ма става така, че едва ли не става като ментор. Нали? Ги убеждавам, нали, аргументирам ги, мотивирам ги хората и казвам така, правете си навик.
Направете си, първо ще е трудно. Отнема един месец. После започва да работи за теб, без да се замислиш. Да, става ти част от рутината. Един месец. Най-важното за мен е, като почне нещо такова да се прави, да не ти тежи на главата в ежедневието. Та трябва да е допинга, нали, образно казано, в живота ти. Да, но той стане ли да тежи, да го мислиш, ма да почнеш на такова? Първо, че е въпрос на настройка, и второ, нали знаеш как по някой път нещо, което си го знаел, то някъде си стои, но никога не си го формулирал. Да, точно, и веднъж някой ти го казва и ти кажеш, верно да, е. Да, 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 и имаше невролог, защото е neuroscientist, българското е невролог. Много сериозен при Хюберман беше и той каза, че един от механизмите точно за навиците, за колко време се променят навици, за колко време се създава нов навици. За 21 дни ми се въртува. Да, но около месец е, в който нервът се просто забравя, спира тия неврони, тия връзки, които се правят, те приключват. Но и той много нещо интересно каза за храненето. Системата от неврони, които има вътре в черния дроб, които подават сигнал към стомаха, който стомах знаеш, оттам грелин отделя, тръгва към мозъка, че си гладен. Те също са много свързани първо с циркадните ритми, второ с биологичен часовник. И той каза нещо, което аз, това е точно тия неща, как ги чуеш и си викаш, верно е, той вика. Затова в часовете, в които обичайно се храните, 5-10 минути преди това сте умрели от глад. А ако в някой пояс от деня нямате навик да се храните и вие тогава не сте гладни и не се усещате. Скоро четох аз нещо подобно. Аз не помня от кой съм чел нещо. Аз поради същите причини 3-4 след обед вече да не си ми пред очите. По някакъв път направо и чуш, че гумата на колата мога си изям. Вече време не се сещам за храна. Няма го, харта. Всичко от компютъра. Добре, интензивно кардио, препоръчително, 2-3 пъти седмично, 35-40 минути, не повече, но и да е интензивно истинно. Но за начинаещи, такива слабички, нали, за мъже и за жени, просто не е нужно. Първото е това и второто е то за тях, тяхното интензивно, няма да е моето и твоето интензивно. Не съгласен съм, се губят много по-малко. Губят времето и си мислят, че правят нещо. Правете мускули, бе, хора. Изнагрете мускули, да. Никой не се оплакал от повече мускули. Разбира се. Когато няма мазнини, никой не стои прекалено як. Изключвам тези вече професионалните изпълнения. Хормоните. Както е ясно, силовите тренировки са изключително важни, протеин е изключително полезен, колкото повече, толкова по-добре. Всичко друго горе-долу изяснихме някакви базови, фундаментални неща, които важат, общо взето за всички. Какво е положението с хормоните? Знаеш, външен прием, без външен прием, какви трябва да са нивата, ако ти е висок тестостерон, не знам какво ще стане, пък ако ти е нисък, пък простатата, пък тътата, пък то непрекъснато излизат нови и нови данни, медицински изследвания, оказва се, че да, може би високи тестостерон ще ти се увеличи простатата, но най-застрашени от рак на простатата са тези с нисък тестостерон. Така че, всички да се успокоим, предлагам, дайте да видим фундаментите, хормоните, колко важни са те и какво е твоето виждане относно хормоните и техните нормални нива. За мен е огромно значението, огромно. Не са ли в баланс хормоните, работите не вървят, каквото и да правиш, и каквито идеи да пазиш и прочее. Даже може да зазлият нещата. Сега, ако има някакъв физиологичен проблем, то е трудно да ги балансираш, нали, от само себе си някакси. Трябва да има някаква лекарска намеса. Толкова колкото тренировките влияят, естествено, силова тренировка, малък обем, по-голяма интензивност, говоря за мъжете специално, за да дадем буст на тестостерона. И на растежни. Да, и на хормони. Да. Вече когато има, не дай Боже, някакъв дисбаланс, трябва да се търсят други решения. Не мисля, че до толкова се повлиява от спорта. Но външният прием е по-добре от бавното самоубийство с смотани нива и с тестостерона. Но не е свързано само и с физическо състояние. С психическа нагласа. Психическо състояние, самочувствие, тонус, абсолютно. Работа на нервна система, и това е то, други органи. Нали, високият тестостерон водил до агресия. Ами точно обратното е. Аз много не намирам връзката. Просто
хора са казвали, че така се чувстват по-енергизирани и по-лесно палат и такова, но то това е, защото всичко им е наред и по-лесно палат и то може би естествено ти стояние е по-лесно да палиш, а не да седиш като медуза и да... Да, това вече е. Да. Да, ако това ти е естественото състояние, окей, замисли ли си, че може би това ти е естественото, до сега си бил в неестествено, да, каквото и да стане. Ние не говорим за такива суперфизиологични стойности и препарати, които действително може да ти бъгнат плоската. Говорим за горни референтни стойности, да речем. Горни референтни, да. Или малко, е... или малко над, примерно. Общо взето да поддържаш хормоналните си нива, такива каквито си били твоите собствени, в края на пубертета и в началото на... Да, но... Говоря за общата на популация, така да кажа, трябва да се следят. Трябва да се следят хормоните. Особено нещо, ако не върви. Примерно, омазняване, да. Някакви други проблеми, трудно възстановяване, ниско либидо и прочие. Нали? Аз повече съм работил с мъже, мога да кажа от моя гледна точка как стоят нещата. При жените е малко по-сложно. А също така и тироидните хормони. Много е по-сложно при жените. Тироидните хормони също напоследък, не знам от времената ли от какво, също много сериозен дисбаланс. И при мъже, да не говорим за жени. Веднага ти казвам, защото захарната индустрия от нещата, които направи солта враг. Махнаха солта, оттам много малък прием на йод имаме, а той да. Железата има нужда от йод, за да ги произведе. Така както холестерол е прекусор на да, тестостерона и на сумата хормони, и други хормони, по същия начин не можеш да произведеш Т3 и Т4 без йод. Mm-hmm. И много интересно показаха една цивилизация някъде в Хималаите, в Тибет. Нямат йод в солта. Mm-hmm. Просто наоколо няма йод, mm-hmm. няма готов минерал. И те са все такива гуши, mm-hmm. защото мозъка казва произвеждаме, тя жлезата се пъне mm-hmm. да произведе, но няма суровината. Mm-hmm. И оттам самата жлеза е претоварена, но тя няма от какво да ги произведе и те са с ниски нива на тироидни хормони. Не съм се замислял за това, но няма йод. Има и куп други фактори. Няма йод. Да. Няма йод, защото махай захарта. Ще получи сол, ще получи инфаркт, ще изкочи кръвното, махай тази сол тук. Да. А за солта пък да. Специално, защото всеки точно идва подкован с това. Солта, нали? Вода задържам. Чакай бе, човек. На теб водата да ти е проблема. Тук е ще задържи, се държи. Пет пръста мазнина по себе си, каква вода? Ама ти знаеш, последните години беше белия убиец и някой на мастъка тръгне си соли и другите гледки. На това не съм бил свидетел. Аз съм бил, като тръгне си соли някои хората. Чакай, какво направи? Тялото си има механизми, нали, като работи правилно. Ако няма някаква болест, не дай Боже, се работи и си поддържа хомеостазата. Аз на времето, като не знаехме нищо, нито сол, аз в месеци не съм ял сол, примерно. Нали. Аз съм я поемал от някъде си. Тя има храната. Да, но не съм солил умишлено. Да. Накрая не сме пили вода по 2-3 дни. То тялото има механизми да задържи сол, да държи този баланс, иначе заминаваме. Така че, ако няма някакъв физиологичен проблем, солта е... Тироидните хормони са много важни, солта е препоръчителна. Препоръчителна е, захарта е белия обиец, не е вкус, солта. Сол на вкус. Кой колкото пожелае. Това казвам, нали, сол на вкус. Ако искаш соли, ако искаш тази, която е в храната. Но с солта няма драма и тя е особено важна, особено в летните месеци, когато губиш литри вода за минерален баланс и йодираната за работата на и за производството на тироидни хормони е супер важна, инсулина. Момчил казва, незаслужено е обявен за враг номер едно, няма чак такъв проблем с инсулина, защото инсулина все пак е анаболен хормон и той в определени периоди, в определени ситуации е важен. От друга страна всеки казва, дръж ниско-долу захарта инсулина. Зависи какво търсим. Добре, хайде да обясним. Високият тестостерон е супер важен, важно е да се следят и да са в норма тироидните хормони, mm-hmm. за да знае човек, че няма метаболитен синдром и че обмяната му е нормална. Инсулина. Сега, няма как да покачаш мускулна маса, особено ако искаш осезателно да покачиш мускулна маса, да се фокусираш върху това, да качиш килограми, да се вика, и да не се храниш обилно с въглехидрати и да не ползваш силата на инсулина. Говорим за естествения бодибилдинг. И следователно, когато искаш да поддържаш тегло или да намаляш, но натискаш надолу. Натискаш надолу чрез храната. Сега, вече другия въпрос е каква ти е инсулиновата чувствителност. Нали? Там е малко по-тънка работата. Но говорим за здрави хора. Здрави хора
при цел да покачи, трябва да се възползва. Това не говоря да е захари, круасани и така нататък, но един бял рис, той има гликемичен рис, колкото, примерно, белия хляб. Примерно. Да. От тази гледна точка инсулина не е враг. Няма нещо, което да е враг в тялото. Което сам си го произвеждаш. Разбира се. Всичко въпрос на норми. На, на норми, на цели, на моментно състояние, физиологическо състояние. На цели. Също така, много билдери използват инсулин. Сега екзогенния инсулин няма нищо общо с този, който произвеждаме. Той се работи много повече. Да. Но там вече, нали, знаеш, има изпразване на гликогенови депа, запълване с приоритети и така нататък. Нали, не препоръчвам на никой да си прави експерименти. Аз също ползвал съм на времето, съм пробвал. Действително се расте с часове. Но една водна задръжка, едно подпухване и после всичко се връща в изходно. Боян Иванов, като ни гостува тогава, каза, че си поставя, нали? Не, не, много. Той си много протоколи. Има си протоколи. А според мен и затова стоят така не толкова детайлни те настоящите големите. Трудно се маха водната задръжка. Еми, и натежаете стомаси, да. Да, предполагам, че от това не мога да давам мнение 100%, но мисля, че от това, защото за мен единствено методика и препарати могат да повлияят толкова на, на физиката. Нали, сравнявам ги с 90-тарките и с те от златната яра. Е, не, това е ясно. Това е ясно, но говорили сме си тук в това студио много пъти, че в крайна сметка бодибилдинга са Формула 1. Те са една отпред, гледа се максимума. Е, специално за, за инсулина говорих. Но... Включително и за това. Да. Навлезе широко там и се видя, че в определени ситуации работи за. Да, да, други да. Ситуации работи против тебе и здравето ти. Другите ситуации са прием на въглехидрати в странни часове, далеч от физически натоварвания, просто е така от лакомия. Да, аз даже не съм привърженик на бързите въглехидрати в шейка и задължителен шейк след тренировка. Лично аз не съм. Окей. За мен е важно обезпечаването на, на, на храната през деня порционна. Тоест това модерното витамин сега даже, да го пият. Даже предпочитам, предпочитам... Не, към нищо не съм против като цяло, но... Ето си казва неговото лично... Да, моето мнение и не препоръчвам. Това е негови, предпочитам да е естествена храна, са по-бавни въглехидрати, да имаш една стабилна енергия преди и след тренировка. Примерно аз винаги тренирам интензивно, мога да кажа, в сравнение с хората около мене. И съм забелязал, че ако си обезпеча добре храната преди тренировката, после час-два нямам необходимост да ям нещо. Не изчерпваш депата на гликоген по време на тренировка. При всички положения. Да. Май да ги изчерпиш, те се възстановяват през деня. Да, след тренировка веднага протеина ще изчезне мускула. Да, да, той е там протеин, как беше прозорец, анаболен прозорец. Малко. И се залита още от началото тия неща и не се получава. Аз си хапвам веднага след тренировка с удари, си хапвам. Не, не, аз не казвам, че е лошо, напротив. Абе, съм много главен, човек. Смисъл, аз не съм имал предишния ден от 3-4 следовете сутринта, давам като ударя на штанга на главно име. Давам пример за този шейк, който, нали, задължителният шейк на болния прозорец, защото тогава всичко влезе в мускул. Всичко задължително, аз просто сутринта след штангата вече съм си главен, наистина. Да, ти преди тренировка идеш ли? Няма етап, не. Еми. Пак ти казвам, те са минали 16-18 часа. Гладен съм си. Не, тогава вече е задължително. Нямаме етап. Добре. Изговорихме тренировките, изговорихме кардиото, изговорихме хормоните, основните. Толкова ли голяма разлика е тази между мъжете и жените? И при положение, че чисто хормонално нямаме нищо общо и че чисто хормонално жените, те се казва, всеки ден от месеца е различно положението при тях, защото половината месеца расте естрогена, другата половина расте пролактина. Страшно е положението там. Извън това, толкова ли е различно по отношение на тренировките и на храненето, защото аз съм свидетел на това как жени, които тренират силово по бодибилдинг протокол, се променят и то супер качествено с дни. Те, които подскачат с ластици и стоки, седат на пътеката по 40-50 минути, горките да са живи и здрави, нека се движат. Абсолютно съм съгласен. Тренировка с тежести, по-голям обем, носят на бой, няма страшно. Това са хора, които ги препоръчвам да правят. Това са хора, които ходят всяка седмица, кола маска е човек. Ние сме от различни планети, бе. Как да не носят? Това е...
Препоръчвам винаги да работят с тежести, да правят мускули. Никое, повтаряме се, никой няма да стане Арнолд Шварценегер. Нали, само от дигане на тежести. И опитвам се да обяснявам. Така, няма начин и няма и шанс. Да, да, опитвам се да го обяснявам, обаче повечето пъти срещам ини празни погледи, така гледат през мене, че трябва да се прави там кардио или предимно кардио, или пътека, или колело, или там те подскоци бягат тежестите като попарени. Точно обратното. Така че в този ред на мисли няма разлика. В смисъл силата тренировка е основна. Еднакво необходима и да, базова. Да, еднакво необходима при всички положения. Тук съм добре. 100%. Превенцията от контузии. Каза нещо още в началото на разговора, много важно, което е, може би, едно от движещите ми неща сега. Не е било като съм бил на 20. Не, пак беше. Но сега е. Пак беше, но тогава има много фактори. Его, годинките, но винаги така съм бил научен. Отговорности, мъдрост, опит, не, това, че мислиш за други неща, това, че зависи от други хора от тебе, са, и ти с кикбокс, аз мотори, сноуборди, какви глупости съм правил просто на... Не, говоря специално за бодибилдинга. Контузиите в залата. Много е важно, аз като съм работил така, по едно време се занимавах, имах няколко момичета, тренирах се, просто нямам време вече. Повече онлайн се случват нещата, или така с по-напреднали спортисти. Значи стоял съм им на главите, направил съм досаден много. И са ми казвали, после след месеци, човек отива на залата сама и чувам гласа ти в главата ми, каква на мила, разбираш. Това е много хубаво. Ами не знам дали е много хубаво, аз съм малко да кажем, че съм остров в личното пространство и почвам се. Значи много да държа на това да се научи правилната техника на изпълнението. Значи, това е фундамент и правилното дишане. Още като влезеш. Да. Значи дишането, така съм научен аз, така го и преподавам. Правилното дишване, издишване и акцента на мускула, който тренираме. Да не говорим за тези по-сложните упражнения, които са базовите, там работа се случва за една-две тренировки. Така, няма значение, важното е мозъкът ти да е настроен и всичко да е настроено там, където ще тренираш днес, да променят, че бодибилдинг е спорт на изолацията и че днес се прави този мускул. Точно така. И правилно техническо изпълнение на упражнението, за да избегнем контузиите. От там нататък вече с повишаването на възможностите да слагаш тежести, които, не казвам последните две повторения, да са ти реално последни две, но с правилна техника. Да са наистина. От там нататък вече може да стане, нали, проблема. За или против читинга и тия допълнителните още едно-две да поизцедиш нещо? О, не, напротив, твърдо за. Твърдо за. За форсирането съм твърдо за. Читинга не съм много фен. Не съм правил съм. И аз по-скоро съм за форсирането. Форсиране... Още някакви половинки такива да измъчиш. Не, да... Значи форсиране, частични, отрицателни, негативните, те супер серии, дроп серии съм абсолютно за. Нещо, което не е свързано с неправилно изпълнение. Да. Избягвам. Да. Даже скоро, аз така обичам да се роя в старите извори, Винжи Ронда, Артър Джонс, принципите, Майк Менцер. И като последно, така вече, като имаше още инерция от състезанията последните, направих тая програма на Майк Менцер, Heavy Duty. Страхотен ефект. Не се работи с кой за някакви тежести, обаче, примерно, прави още 8 повторения в рамките на минута, минута и половина. Толкова бавни тежести повторения. Да. Жестоко. Просто то е открито. Трябва да имаш дупе да го направиш. И при теб специално, който си достигнал преди това максимум, е нов стрес. Нов стрес, да, тя с пиковата контракция. Това, което го говори Дориан фактически, аз съм фен, нали, на философията в тренировките, го направи върху себе си и с много почти натурален. So, наистина имаше прогрес при мен, когато имам 30 години стаж и се чудя какво да измисля вече за стрес на малко. Точно, но стрес. Да, трябва да, но стрес. Но трябва да ти е всичко наред. Смисъл, хормони, прочие и храна. Да. Трябва да ти е всичко наред. Препаратите. Много ми е странно, някой като пие Фанта Портокал, за която портокалите не са чували, и каже химия,
тестостерона, растежния хормон, ако щеш инсулина, ако щеш метформина като препарат, който държи ниска гликозата и кръвната захар, това са в голяма степен хормоните са абсолютно естествени, те си наши. Тяло си ги разпознава. Така, всичко друго са лекарствени препарати с преки ползи за тялото. Както кажа, аз химия не взимам. Първо, докато пиеш фантичката, да ми обясняваш, че не взимаш химия, много смешно. И второ, аз ги питам всички, викам, аналгин пил ли си, като боли глава? Той вика, да, викаме, иначе. Той има и друго нещо. Значи си взимам. Вече трендът е такъв, че почти не го чувам това. Какво е положението? Почти не го чувам. Да. Все по-масови и популярни стават. Днес сутринта умрях от смях. Слушах го Роган с Том Сегура. Том Сегура е един стендъп комик, много, много добър, много известен, който беше тежко затластял, така са нощни бенцеве, беше изпуснал нещата сериозно. Но се стегна, стана му начин на живот, той това казва, вика, аз преди си поставях някакви цели, да стана 90 кг, и като си стана 90 кг, и вика, супер, вече съм 90 кг, пускам всичко на обрат, да, след тези месеца 120. Просто успя човек да се стегне и покрай средата, да, да си промени живота. Но това, което си говорих, той вика, абе, ти представяш си, вика, защото вика сега, аз съм на 55, вика. Едно време, като бях в училище и 50 годишни хора ги възприемах, че вече... Какви 50? 40 бяха... Лега болега. 40-ките бяха... Лега болега. Се ориентира към орландовци. И вика, сега съм на 55, тренирам като вол всеки ден, излизам, купонясвам, такова, вика всичко. Да, бе, някой като каже, едно време бяха здрави хората. Откъде знаеш, че са били здрави? Глупости, я така. Откъде знаеш? Кой се е следвал? Кой скоро почнахме да си правим лабораторица под път и над път? Кой е ходил? Сега, едно време, това е безспорно, между другото е, че заради това, че не са имали хладилници пълни с сладолед, да. Не са били толкова затластели с диабет, с метаболитен синдром, така нататък и с всички ракови болести, раковите клетки се хранят с глюкоза, здравейте. И да, това е било факт, но пък, че нямало данни изследвания, че имало 50% детска смъртност, хората са живели с психологията, че трябва да се родят 10 деца, за да могат 4 да оживеят така, и да ги гледат. Било, да. Остави това едно време. Остете от това едно време. Въпросът е следния. Той това му казва, вика, ти представяш си, вика, сега, както се чувстваме, защото вика сега, хормон замесващи терапии, възстановяване, ледени вани, спорт, всичко, вика, гледай, супер, вика, като момченце. А той е Роган, действително като момченце. И вика, и той сигурно казва, вика, представяш си, вика, ако бехме със същите кинти, със същите успехи, това нова, 90-те години, и той вика, края щехме сме преебани. Нямаше го това знание, нямаше тази така е, и ти така сам казваш, че много се променя вече възприятието. Така за химията, точно. Кое са препарати, кое е химия и така нататък. Ти къде си по отношение на химията, защото всеки казва, аз не разбирам, не приемам това, нова. Ей, ай по-спокойно малко. За, ако се прави смислено с съзнание. За съм. Чудесно. Мерси подобно. Какво значи химия? Да. Ние го уточнихме. Какво значи химия? Всичко е химия, дишаме пластмаси без да ги видим и така нататък. Това няма какво да... При всички положения подобрява качеството на живот. В крайна сметка ние това живеем, да ни е хубаво. Келфа е да загърчиш. Аз ми същия принцип, ако те кара да се чувстваш по-добре, си по-добре. Хапове за всичко. Нали. Разбира се. И пак казвам, има страшно много информация на хората, ним се чете, ним се прави анализи, ним се занимава с нищо, иска някой да снесе на готово. Хубаво, добре. Нали. Ако се прави смислено и си следят различни показатели и фактори, включим най-елементарното кръвната картина, какъв е проблема? Или спермограма в случая и зависи там от кой какви виждания има за живота. Говорим специално за тестостерона. Със сигурност спермограмата на активно спортуващ и хранещ се качествено човек с външен прием на тестостерон, който да му държи нивата около горната граница на физиологическите, граници, със сигурност всичко, не само спермограмата, му е по-добро от на някой запуснат тип, който си казва, аз няма да взимам химия и стига с вашите... Тези, където го казват това нещо, ги изключвам въобще, защото те са съвсем другата крайност. Говорим за по-активни спортуващи хора. Да, доста хора покрай мене, вече около нашата възраст, чули от тук, чули от там и го правят. И като пускаме анализи така, горе-долу, виждаме къде вървят нещата. На къде вървят? Да, ясни са ползи. С тестостероните. В смисъл, някои имат нужда действително, някои нямат. Аз не ги препоръчвам. Ако нямат, да не приемат. Да, сега, примерно, има и друго. Примерно, може да са ти добри, нали,
нали, общия тестостерон може да е добър, но да имаш симптоми, може да има някакви други проблеми. Нали, тези неща ги карам нали, гледат. И винаги препоръчвам, ако нещо се почва, да е с минималната доза. Да. С минималната доза, да видим как вървят нещата, засича се примерно там според полуживота на тестостерона, там няколко седмици, как вървят нещата, как реагират другите хормони, другите показатели, ако всичко е наред. И ако сте супер по-добре, мързпърс. И ако рестатите по-добре, и ако казвам, по-добре, не, ако самочувствието си е по-добре, да, тонусите е по-добре. Не, това в никакъв случай не е зобене, не е... Съвестта може да бъде чиста, това имам предвид. Сега за разтежния хормон, там много съм разсъждавал и аз. Доскоро приемах само разтежен хормон, 1,8 взимах гелантропин. Преди това взимах сутрин главно, после вечерта, понеже вечерта не ям валихидрати по принцип, и не мисля, че при външно вкарване на такава доза има някаква, кой знае каква, кръвната захар да те държи висока. Естествено, ако не си санял с торти вечерта си. Да, да, за нормално хранене, примерно към 8 часа вечерта. Не може да ти дигне растения хормон за харта. Не, това може, че ако ти е висока... То се бие с инсулина, това е въпроса. Та мисълта ми е, че взима към година е нещо. Чел съм много материали, има заема и против. Мисля, че до единица може. Без проблем. Аз си на единица с метформин и с DHEA. Това си ми е антиейджинг протокола и никой не може да ме убеди в противното и нямам никакво намерение нито да го увеличавам, нито да го спирам. И се... За мен това си е част от ежедневието ми. Да, и се измерва... Метформина е за да държи ниска глюкозата, да, DHA е за да уравновесява всички останали хормони. Не ти ли пречи на силотите? Не. Няма. Вечер. Да. През деня му спива. И а това пак е... С бавно действие ли? Има значение за моментата енергия. Каза, че намалява престането 35%. Самия метформин с удълженото ли? Или... С удължено. Да. Аз го взимам вечер, искам през нощта, реално като си легна на празен стомах, системата да е абсолютно чиста и тялото да го обърна изцяло към мазнините. Да. Тренирам, хапвам си мъжката, през деня си ям мъжката. Към 4-5 приключвам сядането, вечерта леко предава. Питам я, защото го обмислям. Нали, да го сега... Се ме е страх да не, са, да не ми падат постиженията, те и ни постижения. Не, трудно мога да се усети нещата, истината, че през деня ме държеше леко успан. И аз го усетих и просто махнах сутрешното и си го оставих само за вечер. Оставих си го само за вечер. Иначе много позитиви, Страшно много позитиви. Лъчезар, аз съм на 1 грам, което е така профилактично. Лъчезар Лозанов, ендокринолог, шеф на ендокринологията в Токуда, той каза, че на пациенти с затлъстяване гледа проблем до 3 грама на ден и нищо. И нищо, и супер ефект. Чувствителност да се получава, което е много важно. Аз много ще покажа графики от експерименти. Аз ние, които сме гледал там, които сте поставили. С Ванко, къде си правихме с захарта и с кола зирото. Понеже при мен се получи последните години лека инсулинова резистентност при положение, че валихидрати са ми ниски. И аз го давам на просто по-честото хранене, нали, има и генетичен фактор и други неща не, там покрай състезанията, но сега не всичко се нормализира, но е много важен. Лъчо Лозанов, силно го препоръчва и той казва, аз го предписвам на всички пациенти за затлъстяване и то до 3 грама на ден, супер е препарата, никакви странични ефекти, спада в енергията е толкова. Общо ето след физическа, ако му тренирам на ден да не ставам аз темата на предаването, защото си ти, нали, но... Да. Няма тема въобще. Истината е, че започна да го приемам и го приемам и гледам сериозно на него покрай изцяло антиейджинг протоколи, които често влизат в лек конфликт с супер високите спортни постижения, но нека ги оставим супер високите спортни постижения на мира. Целта ни е максимално дълго да сме живи и здрави, така че антиейджинг протокол ми е разтежния с метформин и с DHA, за да изравни всички останали нива на хормоните и всичко в мозъка да е ред. И те, между другото, казват, че доказано са обръщали биологични часовни, включително и при хора само с този протокол. Не казаха каква е дозата на разтежния хормон, но аз повече от единица на ден съм преценил, че нямам нужда и не искам. Да, аз като съм чел до 2. Но както и да е, това аз. И при мен, и моите дози, и твоята доза била, колкото да знаем, че сме си го взели, да ни е спокойно, че сме направили всичко, което трябва. Общото за чиста съвест. Това се става един сили без нея. В резюме съм много за. Много. Твърдо за външния прием на всичко, което доказано работи, което ще те накара да се чувстваш по-добре и по-здрав. И стига да имаш нужда. Нали? Сега има един момент, това си говорихме преди да започнем, за
как да тренирам два пъти на ден, примерно, или един път пълноценно, ако примерно работата ми не позволява и прочее, нали, мога да се възстановявам добре. Винаги има как, но да. На еднат можем. Да. На еднат винаги можем. Има как. Винаги има как, защото... Аз говоря от гледна точка на възстановяването. Да. Малко по-сложно за възстановяване, защото трябва да ти остане време да се наспиш и трябва да, да ти остане време да, да се храниш качествено и то когато трябва. И то когато трябва. И, а не вечерта, като се прибереш и изяде света, защото през нея си има време. И друго, ако натискаш много пък, самото тяло ще даде задна, нали, хормоните. Хормоните пълно ще се развали. Нещо, което не мога да променя, не за пръв път става въпрос в този подкаст, но прекалено успешните хора, те, един от проблемите на прекаления успех е, че то няма прекален успех, но на големи успех. Един от проблемите е, че това времето ти спира да е твое. Ти си лице на тоя, лице на оня, участваш тук, играеш там, имаш менеджер, имаш шеф на екип, имаш всичко и те реално те ти спускат някакъв график. Да. И гледам горките, наистина горките, като почеш от Рони, като минеш през скалата, през Кевин Харт, през тия 4 часа и половина сутринта в залата, 5 часа сутринта. Ти си наясно, че няма кога. Наясно си, че на този човек работен ден му почва от 7-8 сутринта и че няма една минута свободна буквално и то за години напред запълнен календар. И че няма другаде кога да тренира. Обаче като ги видя човек 5 без 15 сутринта, то тъмно като в... Да, няма жив човек, тихо, не знаеш, едно депресиращо такова. Да, мен това ми харесва. Аз обичам да става потъмно, да няма никой, да се набра някъде. Това сега е моето време. Един час. Пет часа сутринта е човек. Там е медитацията. Просто после вече може да, да се кьофна. Миналата седмица трябваше да ставам 4 часа сутринта за един самолетен полет и да ти кажа, беше обратно това медитация. Не съм се разпал да не си наблизо. Всичко е въпрос на навик. Така ако си лягаш в 9, ще ставаш в 5 и ще ходиш. Така е, навик и желание. Има, за всичко има време. Кои са ти най-умразните оправдания? Наслушай се на много. Аз, на мене нямам време, ми е любимото невярно оправдание. То никога не е истина, но гените. Гените, такива са ми гените. Попитвам се сега да се сетя скоро някой дали ми се оправдавал. Ама аз, защото много не поемам оправдания. Ай, не ги предразполагаш. Не ги предразполагам, да, и явно на мен не ми се оправдават. Те затова им се причува гласът и половин година след това. А не, оправдание. Това не мога да го ям, това не ми е вкусно. Аз им казвам, значи не си огланял достатъчно. Няма такова нещо, да не ти е вкусно. Ти като си гладен, увесени тяти съм ги сънувал обичата. Ма не мога да ги ям без протеин, ма не мога с такова банан, ма мета, ма чакай малко. Аз стоя малко гладничък да те видя. Ти усещаш сладостта на черни пеперлица, вика. Това оправдание ми е най-така прясно и най-често. Като бяхме деца на нивата цял ден, такова, на обяд ти си умрел вече, то те пече слънцето и си изморен. И това е баба ми, дяма ми, бъде ви пусти. Хляб с домат. Ядеш и плачеш, то вкусно, вкусно. Хляб и домат. Рай. То това е. Рай, вкусно това не мога да го ям. Да, да, да. Нямам време. Няма проблеми. С гена не съм го чувал. Интересна истината. Аз опитвам деликатно на някои хора да им намекна, че не е предразположен за това, което иска да направи. Защото го има и това нещо. Сега, има си хора, влюбени са, примерно, да говорим за бодибилдинга, иска да изкара преса. Няма как да я направиш. Талийката ще стесниме. Нали? Фигурата ще оправим, но самата ти мускулатура не е такава. Да, нямаш и се опитвам, нали, да е деликатно да го кажа, че просто Господ, който ти е дал специално за този спорт, е толкова зависим от генетичната предразположеност, че няма и на къде. Както аз не мога да съм баскетболист, примерно, нали, говоря за професионалист. Да, най-вероятно няма да станем по 2020. Да, от тази гледна точка. Оправдание не, но аз по-скоро го търся като оправдание. Защото някои хора е много трудно така да балансираш с психиката им. Знаеш как да ги мотивираш. Трябва ли да ги мотивираме или добре да се търсят оправдания, защото едно от нещата, което ми изкара извън нерви е, как да кажа, от толерантност и хуманност и това да сме модерни и да сме отворени към всичко, нормализирането на затлъстяването. Не искам с конкретни имена да говоря и герои напоследък от... Да, схващам. От разни... Да, както и да е. Не искам с никого да го обръщам персонално, в никакъв случай не е персонален разговор,
Но гледам, сега скоро една реклама върви на, на някакви дамски продукти. Стават все повече. Едно момиче фигуристка. Ей, вземете се, стегнете, бе. Каква фигуристка, бе? Не мога качи пет стълби, молете се. Нормализирането на затлъстяването и любимото ми оправдание. Сигурно е заради хормоните. Или не дебел си, защото са ти прецакани хормоните, или си ти прецакани хормоните, защото си дебел. Това е следствие. Това е следствие, разбира се. Болестта идва следствие на повечето случаи, разбира се сега. Ако не се родил така, в повечето случаи тези проблеми идва следствие на затлъстяване, правилен начин на живот. Сега, няма как, просто се яде много. Няма как да качиш кила без дедеш. Нищо няма качвам. Добре, кажи, каква е тайната да спестиме хората в Африка от гладна смърт? Един такъв елементарен пример. Защото и те няма какво да дадат, па не качват. Примерно, правиш пътека половин час. Стандартно, там ти изписва, че си изгорил, да речем, 300 калории. Хубаво време, тия 300 калории са ти може би половин вафла. Или една бира. Ама ти не минаваш с една бира. И можеш всяка бира да я компенсираш с половин час кардио. Плюс това, силовата тренировка. Всеки си мисли, аз ще един час залата малко и съм изгорил, нали, мога да ям когато си искам. Няма такъв филм. Ти ако изгориш 500 калории си супер. Трябва да правиш супер интензивна тренировка, за да изгориш 500 калории, примерно. Да. А те се компенсират с това, което казах преди малко. Просто се яде много. Много се яде. Преди имаше страшно много движение, нямаше толкова много храна. И като има разни архивни кадри, мен много ме кеф да ги гледам. Те са само хърби. На плажа. Не, по улиците. И на улиците. Само хърби. И по улиците, и по плажовете, и навсякъде. На времето 90-те години, като почнахме, който имаше 40 см ръка, и целият град го знаеше. Ема ти в училището... За 40 см. Нали? Ние в цялото училище, тук е стъкленото в Лозен 122, там съм учил, в цялото училище имаше един дебел човек. И познай, той беше пешо. Да? Дебелия. Да, и... Един брой. Един брой. Цялото училище, всички класове. Основно училище, значи 8 по 4. Един да е бил в класа. 32 класа по 30 и кусор човека и в училището имаше един дебел човек, на който съвсем естествено прякорно беше пешо дебелия. Няма как да трупаш мазнини без да се храниш. Няма как. Без да има излишък. Сега, когато вече има хормонален проблем, да. Ако това е следствие, но според мен е, той винаги е много следствие. Малък процент. А той висок инсулин е следствие. Високата водна задръжка е следствие. Не, говоря и за проблем с щитовидната, примерно, и с тези, нали... Стига, това са мнозинството... Изпределиш и за мите три, бе. Т.е. външния прием не, прием не влияе на собственото производство. Ти пак хубаво си увлява случило за рухата. Съгласен съм, но не всеки се интересува, не всеки има смелост да отиде. Да, не се оправдава и тогава, че това е положението, защото не е това положението. По-лесно оправданието, винаги е по-лесно. Няма какво. Но аз предпочитам да ги мотивирам, между другото. Ти случва ли си сам да си се оправдаваш пред себе си въобще след толкова години? Не, мотивацията или дисциплината, която те движи? Какво те кара да отидеш пак в залата и да правиш упражнение, което си правил? По-скоро дисциплината. 40 години си го правил всеки ден и това е едно и също. Хубаво ме е да кажа в момента с още по-голям кеф, когато да тренирам. След толкова време и след толкова бой. Да, и знам, че нали, в момента нито приемам нещо, нито търся някакъв прогрес. За мен е най-важното да държа нивото, което съм постигнал, нали, да поддържам. И хора с такова удоволствие, аз наистина го... То сега е за удоволствие, защото ги няма целите, не те притиска нищо. Не. Ами преди пък ходих, защото имах мотивация. Сега вече пък навика работя, за мен е дисциплината. Храненето ми е същото, все едно, че се състезавам. Диетата ми е същата. Нищо не съм променил. И нали, аз примерно не засичам някакъв определен час, но деня ми е общо взето един и същ и така иначе хранят съм в едни и същи часове. Мога да кажа какво ям, примерно, ям, сега скоро почна, ям 5 цели яйца, правя си, защото се интересувам, гледам там, за холестеролния профил, пускам си изследвания, 5 цели яйца, 60 овес ям при тренировка, час при тренировка, след това пия един, т.е. протеин го забърквам с така оризова каша или овесена каша след тренировката, да. На обяд ям 50 грама елда с 120 грама пилешко месо, зеленчуци, нали, ям. Да. Вечерта си бях правил още на такова хранение, по принцип, някой път е едно само хранението, но по-голямо. И вечерта обикновено риба или червено месо с салата и чаша вино, може би. Това е. Чудесно. На тези калории фактически аз съм поддържал форма, нали, когато съм състезавал на тренировката ми е била, нали, по...
интензивна. Като беше на 15, ако някой ти беше показал снимка, как ще изглеждаш днес, какво ще му кажеш? Ами аз тук не съм се харесвал, честно да ти кажа, винаги съм бил недоволен от себе си. А щеше ли да, как, възприятията, помниш преди какви бяха, че едва ли ще е възможно? Не, най-вероятно, аз между другото много, нещо много интересно искам да споделя. Аз понеже на 30 октомври съм роден, фактически на 19 години, нямах 19 години, на 18, докато в студентски град да уча в спортната академия. И станах тогава балкански шампион. Преди това имаше едно състезание в Пловдив. Но няма, нали, ти не можеш да се видиш как изглеждаш фактически. Няма снимки, не знаеш какво представляваш. И после се прави една видеокасета, която излиза след 3-4 месеца. И си минаха там състезания, работи, нали, така нататък. Тия ВХС-те на Снежинска, аз на Момчил съм гледал такива стари записи, то да. Общо взето се мъчиш така нещо. И ми да като свадба, само че свадба. И гледам аз някакъв много як, одран. Към бе, кой е той бе? И не мога да се познае, да видиш. Просто не... Нямаш такова възприятие да, за себе си. Нямаш никого, абсолютно. Абсолютно. Та, най-вероятно така ще да реагираме тогава. Така се запалихме с тези снимки, са построил обещата. Сега като ми кажат бодибилдинг и в... излиза ми Алберт Бекълс, Бертил Фокс, Арнолд естествено, Юсуп Уилкуш, имаше един Питър Хенсъл, те бяха построил обещата. Да. И Серж Нумбре. Това е. Да. Бодибилдинга за мен е това. После дойдоха вече големите животни. Да. Не съм много фен на сегашните. Класиците върнаха малко топката в полето. Само последно ти до някъде отговори, но един от линията на спорове, която върви е, той с Веселин сме си говори много, ти началото отговориш отказа за базовите упражнения, но свободни тежести или машини. Има ли смисъл да се, как да кажа, дига на пиедестал едно от двете? Или всеки е тренер, както му е кеф? Или... Не, всяко нещо си има място в програмата. За начинаещи, определено свободни тежести, за да може да си оправи координацията. Повечето не знаят ляво-дясно къде е. Просто тези базовите упражнения, много голям процент мускули да участват, стабилизатори и така нататък. От там нататък вече машините, като напреднеш, имат си мястото в тренировката. Аз лично в момента тренирал съм и в зали, където има много всякакви уреди, почти не ги ползвам. Почти. Да. Ето, окей, аз предпочитам машините, да, точно заради страха ми от контузии, предпочитам машините да седна, да няма на къде да измете, да няма какво стане, приятел, да си го работя конкретно. Имам проблем с кръст, примерно с лакът, нали. Даже вчера така си коментирам с един бив съученик, той сега ти първо иска да влиза във форма, но не става, ти си спуснал си, какво не сега ще влизаш. И примерно да заминеш едно повдигане, сгъване на ръцете с штанга, с сгъване на ръцете на скрипеца, разликата е огромна за ставите и за сухожилията. Да. Всяко нещо си има място. И ако има някаква болка, трябва да се избягва, смисъл да измислиш конкретното упражнение. Да заместиш уред, нещо, да заместиш, което те боли. Да. Това е хубавото на фитнеса фактически. Не, че можеш да имаш таргет да целиш точно мускула, който искаш да работиш. Супер. Като... Но за маса, като... за база, основни упражнения. Като ги няма сега датите и сцената и календара, какво те движи от тук нататък напред? Какво преследваш? В интерес на истината нищо не преследвам. Поддръжка им колкото мога по-малък процент подкожни мазнини. И здраве естествено. Wellness, както се казва. Здравето на първо място. Да. Също така поддържам си кариото като хова така на... Правя по-интензивно кариото, в случая бокса. Да. Гледам да поддържам едно ниво, което ме много удовлетворява. Не гоня нещо много високо, защото то ще ме върне назад. Търся баланса във всичко. Баланс. Това е хубава дума. Да. Дано си го открил, дано ако не си да го откриеш. Не, всеки ден го откривам, всеки ден се боря, да не може. Не можеш да го задържиш, като на кантар. И той не е някаква постоянна величина. Не, не, иска си труд за това. Да сме живи и здрави, да мога да работим и да тренираш и да спортуваш и да правиш това, което ти е кеф. Да, просто аз също много го, там е като кредо и като мото, че това спорта трябва да е като начин на живот, част от начин на живот, да ти подобрява качеството фактически на ежедневието. Mm-hmm. Не да ти е в тежест. Именно. Стане ли тежест? Не. Същото и аз. Аз колкото повече се уморя тялото, толкова повече ми почива главата. За мен е много важно това нещо. И аз го разглеждам само гледна точка на ползите. И мозъкът ти да работи по-добре, да си по-функционален, по-трудно да се уморяваш, по-лесно да се фокусираш, да си по-здравен. Всеки си има крайна сметка някакъв отдушник.
Някои са с по-такива. Кофти отдушници. Тук се прекалява много плюсовете, защото излишно да говорим, че добрия външен вид води до по-добро чувствие. Хората те възприемат по-насериозно. Така е, но пък не го вменяваме на никой. Имам случаи, приятели, много добри. Той си казва, пробвах, не става, не е за мен. Не говорим за фитнес, за спорт. Нали? Еми, първо, че не е вярно това. И второ, че... Може би не глас. Сам каза, че всички слушаме много подкасти и такова. Нали? Тейт скоро даде дълго интервю. Той в Румъния, нали, е домашен арест там. А, човек си е малко рязък. На мен си ми е малко чубанин, което не знае, че много от нещата, които казва, са вярни. И той каза, при мен като дойде... Няма да го превежда буквално от английски, няма нужда да снобееме на тема чужди езици, но буквално казва при мен, като дойде, запуснал се някой затластял човек, такъв, изпуснал се. Увиснал, мек, гаден, не поддържан външен вид и ми предлага някакъв много сериозен бизнес да прави. Вика, аз не мога да приема сериозно него. Той самия не се приема на сериозно. Той самия се е запуснал и се изоставил и такова. Вика, не мога да приема такъв човек на сериозна работа. Характера на човек се проявява в работата му при всичко положение. И си личи по начин, по който се грижи за себе си. Ти не може ти да не се възприемаш сериозно себе си и да искаш хората да те възприемат сериозно. Ти елементарни грижи не си положи. Вярно е, аз го казах в друг смисъл, че не вменявам моя начин на живот на някой. О, не. Нали, не. Това са само лични възприятия. Някои хора, примерно, говорим набори предимно. Сега виждам, че съм във форма, ти спортуваш, занимаваш се. Към, да, аз не спирам, нали, това си ме прави си ми кеф. И той сега явно го е гузно и почва да се оправдава пред себе си или пред мен. Защо бе човече? Мен не ме интересува, ако правиш ти. Това си е твоя работа. Си работа. Не е задължително всеки да ходи на фитнес, ходи за риба, ако искаш прави, въпрос е... Твоя си работа. Да. Твоя си работа. И аз много далеч първо от твоите знания и второ от това да има някой да е хабилитиран ценз да дава съвети. И това си говори известно. Ние съвети не даваме. Те ни пишат хора, питат ни, благодариме за което, между другото, за коментарите и писмата и така нататък, но даме съвети. Мога да споделя аз какво правя. Аз правя същото. Да, нали, да кажа на някой... Особено не поискам прави, съвет. Не, не, да, не, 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 не. Особено с тия препарати, с тия моди в момента, където тръгнаха, кой чул, кой не дочул. Имам примери, но това е друг разговор. Истината е, че е сериозна работа. Да, да, и постоянство. Постоянство. Да. Тони Шивачев е на линия. Благодаря ти за отделеното време. До нови срещи и... Потърсете го, намерете го, консултирайте се с хора, които наистина разбират от това, което правят. За него е сигурно, че един от тези хора. И нека още му благодарим за отделеното време. Благодаря много и аз за поканата. До нови срещи и успех. За мен беше чест.